У Ботак съм, Чичо. Знаеш ли Ботак? Хей, там, зад горите, много е далече. Нямам татко, майка. Аз и съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Ти, Чичо, не си чул заради Батак? А аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Затова съм, Чичо, аз сега си раче. Беше много страшно там да бъдеш ти. Всички свят затриха, как не бе ги грях. В помашко село не знам кое бе. Мене ме запряха, не иде под земята. Аз из дупка гледах синьото небе и всеки ден плачех за мама, за тата. По-добре умирвах, но не станах турка. Като ни пуснаха, пак в Батак живях. Подир 2 години посрещахме курка. Тогас лошо време и за тях наста. Клахме ги и ние, както те ни клаха. Но нашето село, Чичо, запустя. И мама, и татко веки не станаха. Ти, Чичо, не си чул заради Батак, а аз съм оттам. 2 дни тук готувам, защото съм сирак. И треперя малко, зима дойде вече. Помниш ли Батак? А Хаджи Димитър? Караджата? Питам ви бе, братя, помните ли как майка си изпраща към смъртта децата? Скрити до полите й или изгорени живи? Скитки на челата изоставят ниви. И либе, и дом, и дечица. Да тръгнат първи по пътя на борбата. Да пролеят кърви с зов за свободата. Че земята робска не ще кръсти рано, а огън и вяра. Че не е остало ни капка време. Жива раздяла и на път поеме. Оставя почернени майка, невеста. Да плачат, да питат незнайните де са. Годеници стават на смърт и свобода. И душа си дават те за народа. Народе, поспри се и за своите корени ти захвани се, че полети са те с геройство и кръв.
на незнаен воин, агнец станал пръв. И земята родна, пречистена, свята, празнува възкресена деня на свободата. Велики Господи, Ти ни заповядаш да обичаме ближните си и всякога да сме готови живота си да дадем за тях. Ти сам прие страшните кръстни страдания и живота си даде за доброто и спасението на човека. Като следвам Твоята заповед и като се вглеждам в сиянието и славата на Твоя спасителен подвиг, аз, макар и немощен, искрено желая да послужа на моите ближни, каквито са преди всичко моите сродници. Моля Те, подкрепи сърцето и волята ми, за да обичам родината си, в която по Твое благоволение се родих и израснах, та да бъда в състояние да изслужа вярно и предано. Направи ме честен и достоен бранител на правдата, реда, спокойствието, честта и достоинството й. Вдъхни ми, Господи, на силите, мъжество, доблест и благоразумие, за да изпълня достойно моя дълг на обич към родните братя. Амин. Закрили ги, Боже, нашите чета, нашите синове, Боже, закрили ги. Достойни, майко, бяха и Твоето име само кът ме увяха, умираха без страх. Но кой ви знае, че спите в тези полета? Над вашия гроб забвението цъфти. Кои сте ви над сянката ви клета? Не мисли никой днес, освен поета и майките свети. Борци, венец ви свих от песен жива, от звукове, що никой не сбира, от диви рев на битката гръмлива, от екота на Витоша бурлива, от вашето ура. И този венец той няма да завене, и тая песен вечно ще гърми из българските планини зелени, и славата ще вечно пее и стене над гробни ви хълми. Почивайте по тези могили ледни, не ще да чуете вече тръба, ни вожд, ни славни и гръм на битките победни. Към вечността е маршът ви последни. Юнаци, лека нощ! Георги Пиячевич, идеолог
и военен ръководител на Чипровското въстание. Патриарх Евтимий. Сир на войвода, дейци на Българската православна църква, книжовни реформатори и вдъхновители на българския народ. Карпуш войвода. Оглавил въстание срещу османското владичество през 17 век. Велчо Танасов Джамчията. Капитан Георги Мамарчев. Георги Раковски. Идеолог на Българската национално-освободителна революция. Стефан Караджа. Кънчи Димитър. Ангел Кънчев. Матей Преображенски Миткалко. Васил Левски. Стратег и организатор на национално-освободителната борба. Обезсмъртен в паметта на народа. Екзарх Йосиф I. Духовен обединител на българския народ. Георги Бенковски. Водач на Априлското въстание, 4-ти революционен окръг. Убит от турска потеря. Васил Петлешков. Цанко Дюстабанов. Бачо Киро. Поп Харитон. Христо Ботьов. Гениален поет и дец на българското национално-освободително движение. Загинал в бой с поробителите. Никола Обретенов. Баба Тонка. Райна Княгиня. Желю войвода. Илю войвода. Таню войвода. Панайот Холов. Филип Тотюр. Панайот Хитов. Капитан Петко войвода. Отдали силите и живота си за свободата и независимостта на България в борбата против чуждото владичество. Щабс-капитан Антон Кожухаров. Загинал при форсирането на река Дунав при Свищов през 1877 година. Подполковник Павел Калитин. Командир на 3-та ополченска дружина. Загинал в боя при Стара Загора при защитата на Самарското знаме. Майор Чиляев. След смъртта на подполковник Калитин поел командването на 3-та ополченска дружина в боевете на Шип. Редник Иван Апостолов. Редник Ангел Анастасов и редник Иван Димитров загинали в тридневните боеве на Шипка. Митрополит Натанаил Охридски. Митрополит Методий Кусев. Димитър Поп Георгиев. Стоян войвода. Захари Стоянов. Чардафон Велики. Майор Райчо Николов. Дейци за съединението на княжество България и Източна Румелия. Поклон. Дълбок поклон пред паметта на героите, загинали за свободата на отечеството ни. Безимените герои, тя ги помни само майката, майката земя, родината, напоена с кръвта, въздишките и възторженото ура на незнайните. Незнайните герои, сгушени навеки в обятията на забравата, потъпкани от нашите музе, от нашите думи, от неспособността ни да се поклоним. Днес кой ги знае, кой ги помни, кой ги почита, нашите мъченици, чиято единствена вяра в свободата на родината, с кръстен знак бележи пътя им към смъртта, но и към безсмъртието. Ние сме поне свободни, а като имаме свободата, имаме всичко. А ние днешните българи, каква жертва дадохме? Никаква. Опомнете се. Поклонете се. Преклонете се. Сведете поглед към земята, родната земя, напоена с кръв и надежди. Това е нашият дан, почитта и незабравата на безимените чеда на България.
А после? После вдигнете поглед към висините, към небесата. Там е духът на свободата. Там е духът на вечните герои. Те ни карат да вдигнем глави с почит, вяра и благослов. Знайте своя род, за да я има България. Честит празник на свободата! На онези достойни синове на България и дъщери на България отдали живота си, за да можем днес да общуваме свободно, да пътуваме, да се радваме на свободата. Вие сте онези, които ще браните именно тази свобода. Бранете и достоинството на родината ни, за да се чувстваме горди, достойни граждани на света. Честит празник!